В събота се навършиха 9 години от зловещите атентати срещу Съединените американски щати, случили се на 11 септември 2001 година. 4 самолета се взривиха на територията на Съединените американски щати, 2 удариха Световния търговски център, колите близнаци се сринаха, 1 удари Пентагона, а 1 не достигна целта си. Еленко Ангелов е при нас днес. Има много теории, които съзират конспирация сериозна в тези атентати с участието на Буш и висшата администрация на Америка. Добре дошъл. Благодаря. Първо ти предлагам да си припомним тези събития, Еленко. От това, което виждахме всички тогава, директно да видим официалната версия. Да. Не, да видим това, което според мен е официалната версия, защото го гледахме на живо. Нека да го видим. Това, което ние научихме за събитията от 11 септември 2001 година беше, че 19 ислямски терористи, принадлежащи към Ал-Кайда, отвличат 4 пътнически самолета и целенасочено разбиват 2 от тях в 2 кули-близнаци на Световния търговски център в Ню Йорк, при което загиват всички на борда на самолетите и много хора в сградите. До 2 часа колите се сриват до основи, като разрушават още 2 околни сгради и повреждат някои други. Терористите разбиват третия самолет, полет 77 в Пентагона, седалището на Министерството на отбраната в Съединените щати, което се намира в Арлингтън, Вирджиния. Четвъртият самолет, полет 93, се взривява в откритото поле в окръг Съмърсет, Пенсилвания, след като вероятно пътниците оказват съпротива. С какво свързваш датата 11 септември? Помниш ли какво се случи? Помня, да. От 2001 събитията. Какво стана тогава? Атентатите в САЩ. Нещо, което не трябва да се повтаря. Сливане на 2 кули-близнаци. На 11 е един от чудовищните атентати, които са ставали в света. Имаше атентат над небостъргачите. Атентатите остават в историята като едно от най-мащабните и трагични събития на 21 век. В отговор на терористичните атаки, Съединените щати започват война срещу тероризма и нахлуват в Афганистан. Терористичен акт ли е? Според мен да. Мислите, че Осама Бен Ладен е виновен за това? Не само той. Целият мюсюлмански свят. И според мен не. Аз съм чел доста материали по този въпрос и не мисля, че са терористични всъщност. Някои твърдят, че Буш и администрацията му стоят зад тези атентати. Точно. Аз съм на това мнение също. А защо? Гледал съм доста филми на тази тематика, чел съм допълнително литература. Има много неща, които не могат да бъдат обяснени просто с врязването на самолет в сграда. Терористичен. Чисто терористичен, но той има дълбоки корени. Всичко са може би заради Буш, защото нападнаха там Ирак от тия години. Знам дали е само Бен Ладен, но предполагам, че е терористичен. Но от кой е организиран, казва, че е от тях. Еленко, казваш, че това е официалната версия, която видяхме преди мъничко, въпреки че видяхме и анкета, има хора, които са инакомислещи. Откъде обаче се раждат те конспиративни теории, след като наистина наживо виждахме как се случват нещата, как самолет удря едната сграда, следващата, как се сриват, всичко беше предавано наживо. Всичко е пред очите и никой нищо не е крил. Абсолютно. Неща, които в момента ще ти покажа, ще бъдат само от официални кадри. Аз съм от хората, от хилядите, вече милиони, които абсолютно са узнали, не просто вярваме, че всичко това е една огромна постановка, един огромен заговор, абсолютно подготвен от администрацията на Буш. Първо само искам да уточня, другите предания, които сме правили, че аз не мразя САЩ, аз обичам Америка. Аз не харесвам, не възприемам правителството на Буш и на въобще президента след Кенеди. Ако искаш директно да започваме, искам само да започна с един цитат на Шопенхауер, който казва за истината. Истината преминава през 3 етапа. През първия момент е яростно оплювана, усмивана. През втория етап е яко противопоставена, а на третата е приемана като очевидна. Аз ще се постаря да направя същото в момента. И веднага почвам с един паралел. 1933 година Хитлер направи абсолютно същото с Райхстага. Нацисти си го подпалиха, обвиниха Георги Димитров и още няколко други българи, Вандер Любе. Накрая се оказа, че те дори бяха оправдани, но вследствие на това Хитлер въведе патриотични актове, отнесе свободата на хората. Същото се повтори в момента. Директно почваме с
Също ме гледаш така, не съм само аз. Чарли Шин е един от хората. Това ще те питам, има ли някакви сериозни, да речем, учени или популярни хора, които подкрепят тази конспиративна Ако можем да включим теория? стената, да започнем да показвам фактите на конспирацията. Да, кажи ми за Чарли Шин, само каза нещо. Кои са хората, които подкрепят тази популярни или пък учени? Е човек, който печели по $1 милион на серия от известния сериал "Два мъже и половина". Да. Той направи отворено писмо до Обама, в което започна с най-очевадните въпроси. Как така тези 100-етажни сгради паднаха буквално като... Върховете им бяха посечени. Значи ако пуснеш билярдна топка от върха, тя пада за 10 секунди. По същия начин тези коли паднаха без всяко съпротивление. От официални кадри се виждат по етажите как са заложени сгради. Ще покажем всичко това нещо на записи. Той попита Пентагона. Ние не видяхме нищо. Да, всъщност виждаме точно Чарли Шин в момента. Благодарение на сайта на Алекс Джонс и в много интернет форуми, той се обърна официално към Обама, защото 70% от близките на жертвите не получиха обяснение. Тук е правил това официално изявление. Това е от официалното писмо от Чарли Шин. Пентагона. Ние не видяхме никакви доказателства, че самолетът е ударил Пентагона. След малко ще покажем снимки конкретно. Той попита нещо много, много елементарно. Как така на тези височини през 2001 няма обхват, за да говорят вътре отвлечените пасажери. Много е такива неща. Попитах какво става със свидетелството на полицаи и на пожарникари, които декларират, доказват, казват свидетелството, че има етажи, контролирани взривове по етажите. Има взривове по етажите. Всичко това в официалния доклад не е включено и е тотално пренебрегнато. Ще говорим след малко и за свидетели, които... Аз си спомням, май, че имаше записи на телефонни разговори на хора, всичко това са компютърни програми. Ето, веднага ти казвам, един от най-популярните записи е нещо от рода: "Здравей, мамо, аз съм Еленко Ангелов. Вярваш ли ми, ние сме отвлечени?" Аз, когато се обаждам на майка ми, не казвам: "Мамо, обажда се Еленко Ангелов." Всъщност в случая беше обажда се Дейвид Бром или нещо този, не помня човека. Другия случай е на една стюардеса, която говори над 10 минути. Това знаем. Всичко това са компютърни модели на клонирани гласове. Да минем най-важното. Няма как, в историята са 3 сгради. Факт е, че много малко хора знаят за сграда номер 7 и за нещо говорим. Не, за сграда номер 7 ще те попитам. Но едно от твърденията е, че кулите близнаци са били разрушени в тази конспиративна теория, една от тези, защото има доста, се оказва, чрез експлозиви, а не от пожарите, които са предизвикали самолета, не от този удар, който... Факта Гала, че това е стоманена конструкция. Официалната версия е, че огъня, който от самолетното горило, керосина, започнал да гори, разтопил фермите, тези неща, които държат металните плочи, и на ефекта на палачинката. Това е официалната версия. Веднага излязоха 2002 един куп компютърни модели да ни убедят в това нещо. Елементарна физика, елементарна наука. Стоманата се топи при 1500 градуса нагоре. При открит огън тя не може да дигне повече от 500-600 градуса. Това става само в доменни пещи, където може да се контролира над 1600 градуса. Добре, нямаше ли учени, които казаха веднага, това е невъзможно? Учените, да, в официалния доклад, официалната версия, комисията, която разследва случай, излезе с една такава тухла. Учения не мога да му цитирам в момента името, в интернет е достъпно. Той каза, че според него огъня е горял неравномерно, напукал е стоманата и тя е станала чуплива. Гала, цял ден можем да готвиме тук на газов котлон. Милиони домакинства по света готвят на газов котлон. Керосиновите печки, те дигат до 600-700 градуса и не се разтопяват. Нещото, което може да предизвиква. Всички ние видяхме официални кадри как се лее. Седмици след това стоманата беше разтопена. Това може да бъде причинено от термайт или термит. Чакай, ще кажеш какво точно имаш предвид, но трябва да видим реклама. Продължаваме след това. С Еленко Ангелов си говорим в днешното предаване за атентатите срещу Съединените американски щати на 11 септември. Много хора вече съзират конспирация в тези атентати, конспирация с участието, активното на Съединените американски щати, лично на президента Буш. Да, на правителството на Съединените американски щати. Стигнахме до това, че сградите
две огромни сгради, модерно построени 110 етажа, се сриват за много малко време, заради това, че два самолета се удрят в много висока част на тези сгради. Според официалната версия, според версията, която ти подкрепяш, е, че в сградите са били поставени предварително експлозиви. Така Ние ще видим и кадри, в които се виждат ясно контролираните заложени. Има така наречените фишеци, които излизат струи. Значи в момента гледаме официални кадри при сблъсъка. Значи всичко, което виждаме, гала около 90 минути пушек. Ето тук при това падане, видя ли току-що как излизат едни мощни струи, които след малко ще покажа снимки, са запратили на над 100 метра, над 100 тонни железа. Ето в момента можем да видим как изсвърква. Това ли? Това нещо може да бъде причинено само от експлозиви. След малко ще извада точно снимка. От тези етажи, моята версия и на хиляди преносители на истината, че са заложени предварително експлозиви. Този черен пушек говори за... Виждаш ли в момента как светна червено-оранжево? Цялото това гориво в момента изгаря. Цялото гориво в момента, което иска да ни убедят, че е горяло, Всички знаем, че когато пуши така, огъня няма достатъчно кислород и той не е силен. Ние видяхме просто 90 минути пушек. Ето, долу могат да се видят, след малко ще го извадя на снимки, тук е много бърз кадър, как излиза, точно както при контролирано взривяване, огромни струи, пламъци. Тоест, предварително в тези сгради, според теорията... Да, има очевидци, за които ще говорим. Някъде в долните етажи, навсякъде по етажите, за да може... Значи самия факт, че сградата пада за около 10 секунди, тя не среща никакво съпротивление по етажите. Според официалната версия, или това, което си продължи според професора, ето виж гала в момента, виждаш ли долу пушек, който се вижда? Това доказва несъмнено, че долу в мазите, в първите етажи има заложени бомби. Десетки хора свидетелстват в интервюта, които ние не можем да видим по официални. Ето това е филтър, който наистина доказва, че долу този пушек, камерата, която го е заснел, първо почва да трепере статива. Ето в момента показват точната истина. Тук това е възстановка, показва как вкарват експлозиви. В самите останки, ето това е термайт, слага се точно по тъгъл, като пирамида, триъгълник. След малко ще покажа, ето виж в момента това нещо е във въоръжението на НАТО, малко цивилни пиротехници или хора, които са... Ето виждаш ли този ъгъл, който е отрязан, видя ли под какъв ъгъл отрязан колоната? Преди малко ти показах как се слагат този термайт или термит. Само това експлозивно вещество може да накара стоманата да се топи и да го взриви като... ето тук се вижда отрязването, точно това, което тук говориш, това отрязване, това не е единичен случай. Това нещо доказва, че това е предварително подготвено с месеци, а сигурно и с години. Пак го потретвам, за да може сградите да паднат със силата на свободното падане, те не срещат никакво съпротивление. Целият този прах, който покри Ню Йорк, Манхатън, ние знаем, това е стоманобетон. Целият този финен прах е абсолютно типичен за термайт. Добре, аз искам да пуснем разказ на очевидци. Един от тях е категоричен и твърди нещата, които ти казваш в момента. Уилям Родригес, сигурно. How do these firefighters describe the collapse of the North Tower? We started running, floor by floor, it started popping out. It was if they had detonated. They were planning to take down a building. Boom, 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 boom. All the way down. I was watching it and running. And others give similar descriptions. At 10:30, I tried to leave the building, but as soon as I got outside, I heard a second explosion and another rumble and more smoke and more dust. And then a fire marshal came in and said we had to leave because if there was a third explosion, this building might not last. Like, it sounded like gunfire, bang, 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 bang. And then all of a sudden, 3 big explosions. Started walking down the stairs, we made it to the 8th floor. Big explosion. Blew us back into the 8th floor. Do you know if it was an explosion or if it was a building collapse? To me, it sounded like an explosion, but it was a huge explosion. William Rodriguez, helping the firefighters, reports blasts within the North Tower well before it fell. As I went up, I remember listening to small explosions on the upper floors, and these small explosions were not coming from the area of the impact. It was coming from lower floors. When we heard boom, inside our building,
the North Tower, we heard pa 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 pa. And on their security radio, we heard, we lost 65, meaning the 65th floor collapsed. And as we went down the stairwells, you could hear the actual collapsing inside the buildings. You heard rumble, you heard the cracking of the walls, I mean, pieces falling right next to us of the actual building.